Опа, YouTube, набързо искам да направя едно клипче за това как да си приготвиш оризов гриз. Бърза протеинова закуска, която ви гарантирам, че ще ви помогне да качите килограми. Аз съм 1,90 м, 80, бях 80-81 кг. Смених овесените ядки с протеин с оризов гриз с протеин и буквално за един месец качих 5 кг. Аз съм много трудно качвам килограми, сигурен съм, че имам много такива момчета, ето трудно качват килограми като мене и заради това искам да споделя този експириенс. Оризов гриз или cream of rice, както го наричат в Америка. Ефективно е, приготвя се за 2-3 минути. Какво ви трябва? Трябва ви една купа, лъжица, оризов гриз. Това също е оризов гриз, просто съм си го прехвърлил в кутия да ми е по-удобно. Протеин и микровълнова. Какво се случва сега? Сега, понеже записвам за първи път YouTube клипче. И вода ви трябва също. Така, както виждате, слагаме оризов гриз, 2 дози, цак. Това са 50-60 грама оризов гриз. Мисля, че тази дозировката, мисля, че тук е 25 или 30 грама. Както и да е. Вода на око. Около 3 към 1. Ще да е добре да имаме един трайпод. Я ви има горе-долу. Трябва да има горе-долу един пръст отгоре вода. Така, отиваме към микровълновата. Така. Слагаме. Това е супер лайф рау клипче. Както виждате, не съм някакъв ютубър. Слагаме на 1, аз слагам на 1,20. Зависи от силата на микровълновата. Горе-долу минута и половина вадиш, разбъркваш. Докато чакам, какво правя, понеже ми е тъпо, слушам малко Born Paid. Born Paid, бате, знаеш. Слуша се Born Paid. Докато стане, то е станало. Така. Вкъща Бояна и за 200к играчка, знаеш. Разбъркваме. Консистенцията трябва да е... Бате, трябва да стане като ни 6 горе-долу. Разбърква се леко. И пак в микровълната за минута и 10. Така като го гледам за минута и 10. Ще е екстра. Общо за 5 минути трябва да е готово. Показвам целият процес. Има още 1-2 видеа в YouTube как български културисти го правят това нещо. Обаче са много бавни, много спрели. Аз като ги гледах направо се изнервих. И затова реших и аз да си направя едно клипче, да споделя този експириенс. 5 кг за един месец и то не съм омазнил, не съм си променил режима на хранене, ям си за закуска, примерно протеинов сандвич с някакъв плод, после за обяд някакъв сложен въглехидрат с месо, за вечера пак така сложен въглехидрат с месо. И това просто го смених преди тренировка или след тренировка, зависи колко си, ако си гладен преди тренировка го удриш, ако не си гладен след тренировка. Смених го с овеса, много добри резултати, много добре им влияе за хора с стомашни проблеми, много добре. Аз имам проблем с стомаха и като разбрах, че този оризов гриз влияе добре и на стомаха, направо беше no-brainer. Така, сега вече трябва да е готово. Да. Така, разбърква се. Ще го разбъркам и ще продължа клипа, после да ви покажа как е станало. Продължаваме, ето така трябва да стане. Горе-долу. Сега отгоре добавяме една доза протеин. Протеинът, това
го пробвам сега на Pure Nutrition. Имам един приятел, който работи в Health Store и ми го дава с голяма отстъпка. Горе една доза ми излиза 1,30. Това е най-ефтиният качествен протеин, съм си взимал някога. Въпреки че ето на Дан Колов е много добър. Те го хранят повечето хора, понеже производство в България, не знам си какво. На мен реално то на Дан Колов ми харесва повече от на Pure Nutrition, обаче това го взех просто защото много на оферта ми излезе. Така, разбърква се. Този път консистенцията стана по-твърда. Обикновено като сложиш протеина, противно на очакванията, вместо да стане по-твърд гриса, той се втечнява. Така че сега не ми вярвате, трябва да го пробвате и ще разберете за какво стана на въпрос. Не знам на какво се дължи, да е суроватка. Така. Разбъркваме добре. Сега ще ви покажа. Абе, не е много лицеприятно, ама те хората, които ядат за фитнес, горе-долу не им пука какво ядат, важно да има добри резултати. Това ви гарантирам, че един месец го яще всеки ден, преди след тренировка или сутрин за закуска, обаче трябва да е малко по-калорично, да се добави фъстъчено масло, някой плод, нещо, защото много бързо ще огладнеете. То е ориз реално, с протеин, изяждаш го и след един час си гладен. Така. Ето това се получава. Не изглежда много добре, това трябва да стане. Иначе самия гриз. Крина. Има го в Била, в Kaufland, сигурно и в други магазини го има. В Билата стои до брашното, в Kaufland стои до ориза. Така, и това е. Удрате го това и ще кажете след един месец как е. Айде.